който написа една изключително интересна книга, един нов прочит на Илиадата. Той е бил просто потресен, когато е открил фактите около побити камъни и беше с такъв ентусиазъм, когато говореше за това, според него, най-древно светилище, за което ние нямаме и понятие дори, че е такова. Така че той отново показва Варна като предтеча на цивилизациите. Първо да благодаря на госпожа Печева и на Духовния център Слънце, които също бяха спонсори на тази книга. Също така на Даниела Василева, която също така беше изключително отзивчива. До мен е да благодаря на господин Бояджиев, който предоставя снимки и изследвания на златото. Ще започна с това, че аз съм само асистент, аз съм само изпълнител. Моя част, разбира се, че доктор Георги Велев, автора на книгата, е софиянец, аз съм варненец и съм ходил 10 пъти повече на побитите камъни. Ще започна с първото изречение от тази книга. В сравнение с побити камъни, както по мащаби, така и по великолепие, Стоунхендж е детска площадка. И въпреки това, англичаните печелят милиарди от популяризирания в цял свят свой мегалитен комплекс. А побити камъни край Варна са западащ или полузападащ исторически обект, посещаван от една незначителна спрямо цялото площ. Причината е, че само централната група е лесно достъпна, останалата част на територията се развива промишлена дейност, за радост е още на малка част, но има купища боклуци, въпреки че от 1937 година е защитена със закон зона. Това, което трябва да се каже за побитите камъни, е, че те не са само побити камъни. Те са една цялост с златното съкровище. Те са една цялост с тази древна култура, която е била тук на българските земи преди около 7000 години. Всички мерни единици на златното съкровище, златния лакът, числото Пи, числото на Фибоначи, ги има в побитите камъни. Те са разположени на една територия около 20 км. Това, което вие познавате, Слънчевската група, е една 20-та от общо побитите камъни. Ще покажа снимки, ще видите и другите могили и стадиони. А лично, според мен и според Георги Велев, побитите камъни и тяхното математическо, културно, естетическо значение правят общността побити камъни и златното съкровище, археологическото откритие на 21 век. Това, което вие виждате, е един мегалит, който показва една от връзките на побитите камъни с златното съкровище. Виждате в средата наклонения ъгъл от 82 градуса, долу сме сложили един ученически пергел. В златното съкровище този ъгъл е наречен от Христо Смоленов космически ъгъл. И мога да ви кажа, че изключително голям брой от побитите камъни са с такъв ъгъл. Защо е такъв ъгъл? Ние внимателно говорихме с геолози, с различни специалисти по строителство, като винаги искам да отбележа, че побитите камъни трябва да станат територия на екипи, големи екипи легион, от учени геолози, архитекти, хора, които са свързани, разбира се, с историята, с културата, с естетиката. Този ъгъл от 82 градуса се оказва, по всяка вероятност това е емпиричен опит на тези праисторически хора, че е най-подходящия за строителство. Защото ако е 90 градуса, всеки строител знае, че бетона под ъгъл 90 градуса издържа 200 години, 100-150 години, най-старите бетони вече се разрушават, а тези камънчета, така да ги кажем, макар че те са мегалити в случая, те не са мръднали в
продължение на около 6800 години, колкото е датирано златното съкровище. Нещо повече. Всеки геолог ще ви каже, че има едно явление през скалите, изветряне на скалите. Всички малки дупчици, извивки, шлепчета са запазили тези камъни в продължение на 7000 години изцяло непроменени. И това се намира в 35 години, това са милиони камъни. Нито един от тях не е мръднал и 1 милиметър. Той си стои по същия начин. Уменията, с които са изграждани тези камъни, ще изредя сега след малко математическите мерки, които съвпадат, показват, че знанието, което е вложено в тях, е на изключително високо ниво. Също такова знание, каквото има в културата Стара Загора, Доран Колак и навсякъде. Дай този фаус най-долу, златния фаус. Основата на побитите камъни е златния фаус от Глоб 43. Една от основите, даже според мен най-важната мерна единица е златния фаус. Сега ние сме възпитани християнски и мнозина няма да се съгласят, но тогава така се разсъждавали хората, това е била културата, това е било мисленето на хората. Този фаус се нанася на стотици, дори сигурно и на хиляди места, ние сме открили стотици места, където този фаус се нанася. Освен това, този фаус като форма, ние го виждаме в хиляди побити камъни, които се намират и в централната група, във всички групи. Този фаус е символ, разбира се, на Слънцето. Защото какво са пирамидите? Пирамидите също са храм на Слънцето. Те не са само храм на Слънцето и на звездите, както и в побитите камъни има такива фигури. Но този фаус винаги, когато е в створ с някои така дупки, които очевидно играят ролята на матка, на земя, той следи Слънцето в 4 кардинални дни на годината. Сега ще ви покажа 22 дупки върху един пресечен камък, който има същите размери. Значи той е фаус, се намира в гроб 43, където е 5/6 от златото в халколитното съкровище край Варна. И там, където е вожда. Този фаус е фаусът на вожда. Този фаус значи носи енергията, посоката и силата и слънчевата енергия на златното съкровище. Дай да чак най-горе. Аз имах презентация, дай малко на малко още. Не, дай най-горе. Ето, чакай се, дай долу. Ето този. Леко нагоре. Леко нагоре. Още нагоре. Ето този 469, който е. Така. Това, ако някой каже, че прощайте за забавянето, но 2 пъти изнасях вече презентации и хората се губят презентации, зато ми се иска само снимките да гледате и да сте в течение на това, което обяснявам. Това са 22 цилиндъра, абсолютно точно оформени, с мерната единица на фауса. Сега един журналист на времето ми зададе въпрос, как така 31 мм. Те, разбира се, са мерили други мерни единици. Те не са милиметри, а някаква друга мярка. Тези 22 дупки, абсолютно всички имат точно такъв диаметър, 31 мм. И очевидно Георги Велев, авторът на книга, авторът на всички идеи в идеята за побитите камъни, многократно ги е смятал, пресмятал и след... Не е необходимо сега всички мерни единици да ви говоря, но това е абсолютното изчисление на този камък на числото π. Само ще ви прочита откъде тръгват изследванията на Георги Велев.
Всъщност, освен на кръгата на Христо Смолянов, откритият на Христо Смолянов, началото на откритията на Георги Велев тръгват от Илиада. Да не забравяме, че Щима не е бил археолог, той също е бил литератор и благодарение на Илиада открива Троя. Също такова гениално откритие, каквото са побитите камъни и златното съкровище, също източника Илиада. Георги Велев решава да прочете Илиада по съвсем нов начин. С помощта на един специалист по старогръцки език, по еленски език е по-правилно да се каже, той открива, че Илиадата е паметник на математическите, философските, всякакви знания, разбира се, естетически на човечеството. Че Илиада не е създадена от Омер, ако има Омер, той е бил някакъв така древен поет, но голямата книга Илиада е създадена от александрийските учени. И така, не може да не се прочете нещо от тази книга, непрочетаната Илиада, за да се разбере как Георги Велев тръгва към голямата идея за побитите камъни и математиката вложена в тях. Даровете на Агамемнон са не само приказно щедри, но в тях са вложени и елементи от свещеното знание. Става въпрос за даровете за Персеида, които са свързани с Поремос Ахил. Образът на Ахил в Илиада, като задълбочен мислител философ, колкото ви очудва, не би трябвало да изненадва, защото на него не случайно е наречен една от най-атрактивните опори на Зенон – Ахил и Костенурката. Ахил веднага разпознава тайното послание на числото пи в даровете на Агамемнон. И пратениците отговарят: докато плувах в морето, съсипах 12 града, а пък по суша превзех 11 в плодна Троада. Също презетите трудовете сега му предлагат 7. Тоест, в Илиада има хиляди числа, хиляди цифри, които са свързани с познанието колко е голяма Земята, че тя е кръгла, с измерението на земния екватор и разбира се с числото пи. В този камък изобщо не е трудно да се забележи числото пи. Още нещо. Също в този камък, тази пресечена колона с 37 см височина, внимателно гледайте как е отработен. Само 4-5 дупки бяха засипани с пръст. Всички останали, когато ние отидахме, бяха абсолютно чисти. Значи те са контролирали водата, те са знаели как водата въздейства на камъните. Защо са камъни? Защото тогава не е имало чипове, не е имало компютри. Дори златото не е било абсолютно сигурно, защото всеки може да се опита да вземе златото. А тези, може би 100, може би 150, може би 200 милиона камъни могат да бъдат вечни. Знаете тая поговорка, че всички се боят от времето, но и времето се бои от пирамидите. Ще изборя сега, ще изчета онези математически съответствия между откритията на Христо Смолянов и тези, които ги има в побитите камъни. Това са втората група аргументи. Златният фалос на хероя Вожда е кратен на стотици фалоси по побитите камъни. Например, високият фалос, който е 480 см, 480, той е точно срещу големия фалос, който се намира срещу пещерата. Известната на всички група с 2 дупки, която има на всички картички. Освен това, идеята за квадратурата на кръга, за това число пи е неправилно, но то може да бъде изобразено, го има също в този фалос. Обиколката на фалоса срещу златната пещера в средата е точно равен на височината, значи квадратурата на кръга. И това познание го има на десетки места. Георги Велев и аз сме смятали десетки пъти, изчислявали сме го и абсолютно няма съмнение, че е така.
Един журналист казах, запитама и аз му казах, че ако измерим с лазерен метър, един мой приятел, който е архитект, с лазерен метър измерихме и обиколката и височината и се оказа, че там разликата е в някакви хиляди. Значи това, както показва Христо Смолянов с 2/3 от златния лакът и целият златен лакът, и това съвпадение в най-важния фаус, най-големия фаус в централната група е не случайно. Впрочем, тези фауси или колони, няма значение, ако някой се смущава от понятието колони, също предимно са с 82 градуса. Тази колона също е 82 градуса. Впрочем, всяка от колоните и от камъните си имат своя математическа зависимост. Ще добавя, че преди да прочетем книгата на Христо Смолянов, ние бяхме стигнали до извода, че побитите камъни са един астрономически обект, който следи всички изгиви и залези. Те са много красиви, ще ги видите. Но освен това ние открихме, че там има всички геометрични фигури. Триъгълници, трапеци, окръжности. Двете окръжности, които са в един от камъните мегалити, са изключително точни, изключително прецизно издълбани. Не е една, а две. Понякога казва, че морето може да издълбае две абсолютно прецизни окръжности. Това е просто това е абсурдно. И те играят ролята на воден часовник. И съответствието на двете окръжности е точно 5 към 3, т.е. това вълшебно, красиво число, както се изразява Смолянов, естетическа математика и го има в побитите камъни. Така, отношението на коремчите на двете бичета в пещерата, която е известната от снимката, са точно като числото на Фибоначи, 1,618 към 1. Освен това, Георги Белев измери, че същите съотношенията 200 пъти, голямото бидиче, коремчето му е 20 мм, височината на големия слот в пещерата е 200 см, т.е. точно 100 пъти повече. Има и десетки други съвпадения на пещерата с размерите на двете бичета, както и с размерите на златния лакът, с който 3000 години по-късно са строени египетските пирамиди. Така, пещерата Темната дупка Дебелослав, която е една от мегалитните построения, тя е точно 30 метра дълбока и в края си има отходник, който не знам дали Росен Гацен е тук, аз не го познавам, искаме така да се видим и да поговорим с него за запазването на тази пещера, защото това е другия голям проблем на побитите камъни. Там има също сводове като двете бичета, само че те са едно към друго и те се виждат, те са очертани тези сводове. Големия свод спрямо малкия свод в пещерата се отнася точно 1,6 към 1. Сега ще спра на красотата пък на тези побити камъни, на тези мегалити и нещо друго на туризма и на тяхното туристическо значение. Аз не знам дали Елка Кръстева и тук не можах да видя, но не видях Златното съкровище като една от най-важните, ако не е най-важната, разбира се в съвкупност с мегалитите, най-важната характеристика на Варна. Защото Златното съкровище, което може би 200, 300 и 500 години е по-старо или по-младо от побитите камъни или от 500 години спрямо старозагорската култура, все пак това е първото открито злато в света, което носи в себе си математическо познание. Без числото, без златния лакът не би могъл да построена не само египетска пирамида, не би могло да бъде построено дори едно до 3-етажно жилище, то ще се срути веднага до 50 години. И приносът на нашите места, вече друг е въпросът за етническия характер на тези хора, според някои генетици 20% носим ние белезите, аз не искам този въпрос сега да го отбегнем, но несъмнено е, че
Златното съкровище предхожда най-малко с 1000 години шумеро-акадската цивилизация, и това го показват всички и въглеродни анализи, както и Петко Димитров, който е специалист, го каза. Така, разбира се, и всички изследвания в Шумерия Акад. И тук трябва да има туристи от целия свят, от Япония, от Съединените щати, от Европа, от Бразилия, защо не. И това, което представлява съвкупността побити камъни с, разбира се, златното съкровище, е несъмнено. Още един факт ще кажа, който откри Георги Велев. Всички гробове в побитите камъни са направени в такава посока, в каквито са очите на побитите камъни. Значи, златното съкровище е талон, образец на побитите камъни. Обратно. И ако все още има учени, които така с нисхождение, с неразбиране или, както каза господин Бояджиев, той са пълни глупости, а има нещо, защо толкова просто нещо не сме съсетили, то побитите камъни и всички мерни единици в тях, които ние сме открили, ние сме открили стотици, а те сигурно са хиляди и милиони, са абсолютно съвпадат с знанията в побитите камъни, както и златния лакът на много места в тези пирамиди. Сега се спра на по-красивата част на изгребите и залезите. Дай само да видим. Дай 0035. Така. Това е една от най-северните могили. На една от лекциите му запитаха как така не е на море. Винаги има пясък. На тази могила няма 1 грам пясък. Тя се намира на 1-2 км от село Падово. Вероятно има и по-северни могили, защото ние след написването на книгата открихме още 2-3 много интересни могили в областта на Девня, на село Чернево, даже близко до Суворово. И тази могила следи очевидно изгрева на Слънцето на 22 или 23 декември, когато е зимното слънцестояние. Вие виждате Слънцето, което е застанало в средата на един триъгълник, където има изгреви, винаги има триъгълници. И винаги, където има изгрев, има 4 вида камъни. Единият вид камъни, това са така наречените от мене, Георги Велев възприе този термин от асистента си, въртачи. Те са разположени така, че по никакъв начин да няма никаква растителност. И когато така с кола отиваме и показвам на хората, те виждат как изключително прецизно са разположени тези камъни. Тоест, те пречат на растителността, защото растителността пък преча на Слънцето, което е целта на създаването на тези побити камъни. Това да бъде храм на Слънцето, а Слънцето винаги е било енергията, знанието. Вляво виждате една много тясна дупка, много тесен процеп. Аз ще ви покажа как в 7 часа и 15 някъде Слънцето влиза в него. Извинявай, намери го. Ето 0019. Виждате как това е самото начало на изгрева. Върни пак на 35. Значи вие видяхте от начало единият слънчев изгрев, зимния. Самото следение на Слънцето е съобразено с географията на терена. Когато изгрява Слънцето, например, в най-внушителната колона, която е около 8 метра висока, самият лъч, когато се появява, той се появява точно в извивката на Франка Бъра, в самия му край. Не където влиза в морето, а където стига Варна. И само дай да видим този най-красив изгрев. Дай малко надолу. Не, още малко. Ето това е, да. Това всъщност е първата снимка, която излезе във вестниците, която потвърждаваше така отначало теорията на Георги Велев. Слънцето изгрява, то отначало застава в левия десен левия ъгъл на триъгълника и заблестява. И стои около 4-5 минути.
Ако отидете 2-3 дена преди това или след това, то вече не се вмества. Защото сега ще видите и дупката. Изчакай малко. Още малко време. Ето, това е 634. Това вече е от изток. Вижте колко хубаво са направени сегментите, как са поставени. Дупката е дълга около метър и така, може би 2 лаката, ние не сме ги мерили като лакати, но внушителната колона от 8 метра, този триъгълник, който се намира навсякъде в изгревите и залезите, точните 82 градуса, с които е направена колоната. И сигурно има и други мерни единици, показват всичко това. Още нещо за красотата. И за туризма, и за това какво милиардно богатство притежаваме ние. Всички могили са разположени така, че вървят от север на юг. Това е от космоса се вижда, макар че ако видите в интернет, отгоре има малко облаци, но трите колони могили, които още Рам Аргос открива в една така научно-популярна книжка, са несъмнено с посока северо. Впрочем, пресечената колона с 22 дупки, те са разположени също в такава посока северо. И те следят всички тези фауси, колони или пък някакви други каменни фигури, следят движението на Слънцето. Защо? Следят азимута на Слънцето. Защо? Не само по причина, че Слънцето дава енергия, а защото целият живот на хората преди това е бил свързан с Слънцето. Те са нямали часовници, нямали се календари, а камъните като големи, удобни и неразрушими в изключително голяма степен, те са давали възможност на хората да знаят как да живеят. И кога да се вземат дърва, кога да съдят, и ние само може да предполагаме. Само може да предполагаме какво е ставало, когато хилядите отвори, хилядите точно насочени към изгрева или към залеза отвори, най-вече триъгълни или процепи, може би са палили огньове, играли са танци и са създавали. По мое впечатление, най-много отвори има, които следят зимното състояние, зимния изгрев. По всяка вероятност, и като философ, и като човек, който следи тракетика, как са разсъждавали всички народи, това е бил кут и към светлината. Защото те са следяли дори не само са следяли светлината, а са гледали нейното въздействие. Кога тя е опасна, кога трябва да се пазят, нали, в най-горещите дни. Знаете, че в най-горещите дни има най-много инсулти, в най-студените най-много инфаркти. Какво значи това? Ние сега трябва да се учим от древните на тези познания. Сега само опитвам, ще покажа повечето снимки. Дай още на първата снимка. Това е на един прекрасен, на една прекрасна могила, един прекрасен хълм, от който се вижда цялото езеро, Варненския залез, Варна се вижда и 82 градуса ъгъл. Да, ги така. Това е този фаул, за който говорих. Това е така. Георги Велев е в ляво, така вдясно, и тези единици, които ние установихме квадратурата на кръга. Давай нататък. Да, още. Това е в голямата колона, най-високата колона, която показва пролетния изгрев. Това пък случайно го намерих, когато с камера снимах. Аз съм качил няколко клипа с тези снимки. Това следи само на 22 юни, за съвсем кратко време влиза. Освен това, ъгъла, който ние измерихме с Георги Велев, също е 82 градуса. Давай нататък. Това, ако познаете откъде е,
ще ви поздравя. Това е пещерата на отзад. Вижте камъка колко е бял. Такъв тип камък, четвърти вид камък, защото втория вид е основата, третия вид е основните градиви елементи, четвъртия вид, който фосфорисцира, сигурно има така фосфорни съединения, винаги има на залезите или на изгребите, когато се намерят. Още нещо. Въпреки че фосфорисцира, този камък също не се разрушава. Няма изветране при него. Всички извивки, гънки на тези камъни са правени. Човек може да си помисли дори, че извънземно да се ги прави, но не е така. Аз лично съм наблюдавал как всяка могила, те са били очевидно около 35, сега са запазени някъде около 20, изцяло като някой се разрушава. Познанието на тези хора, как да строят, как камъните да не се разрушават дори 1 мм, това е уникално. И тук вече мене специално не ме интересува дали извънземни са го направили, но това познание, то трябва да бъде изследвано. И според мен то е не по-малко важно като наука, като математика, не само за енергийната криза, а за да разберем как да се отнасяме ние към природата, как материалите, строителните, които правим. Защото архитектурата очевидно има още много път да извърви. Давай нататък. Тази колона е също в Слънчевската група, голямата централната, и тя показва пътят на Слънцето точно в деня на зимното слънцестояние, и то точно в 12 часа в Викиндия. Впрочем, пещерата Белослав се осветява единствено по време на в 12 там 1 часа, когато е най-високата точка на Слънцето по време на зимата. Давай нататък. Това е един паметник на, така, не само според мен, а и един мой приятел архитект, който гледа внимателно, на гравитацията. Значи, това нещо се крепи на по-малко от 1/5 от своята площ, имало е десетки земетресения. Освен това, тук голяма на снимката, аз го открих, отдолу се вижда един трапец, който следи Слънцето в посока с една друга дупка на самия край на най-северната край на тази северна Слънчевска група, която се намира на около 3-4 км на северо-исток от известната на вас Слънчевска група. Давай. Това е тази импозантна. Ако някой каже, че това е... между другото, в тази колона има всички видове слънчеви изгреви и залези. Плюс 82 градуса ъгъл, плюс сигурно и други математически неща, които ние в момента пак изследваме. Давай. Това е една от най-красивите тръгълничета. Отдолу пак има този четвъртия вид камък, четвъртия вид скала. Там влиза за около 2-3 минути само Слънцето на 23 декември в залеза. И има една стена, която е дълга около 3 метра, и всички ние виждаме как Слънцето върви надолу. Просто се вижда правата линия, която влиза в този триъгълник. И то се вижда, че там ще влезе. Значи те са имали така и чувство да... Ако някой няма време да изчака залеза, да знае, че това е същия ден, 23 декември, да не си губи времето до там 17 часа, 16:45, когато Слънцето залязва. Дай следващата, може би вече. Ето тук е влязло Слънцето в тази малка дъбчица. И човек така трябва да легне, за да снеме, но има една точка, където очевидно е стоял вожда, в тази могила, която няма нищо общо. Оттам се вижда всички изгреви и залези. Те не могат в един и същи ден да бъдат направени тези наблюдения. Обаче, ние виждаме, на тази могила е вградена, издълбана, абсолютно точна триъгълна пирамида. Значи,
Всички видове сфери, пирамиди, конуси, цилиндри ги има показани на тези камъни. Някой ще каже, сега какво толкова цилиндри, триъгълници, но за нас те са елементарни неща, те се учат в първи клас сега, но представете си преди 7000 години какво важно, водещо, единствено знание е било това. И когато четете като варненци, че шумеро-акадската цивилизация е първа, трябва да изпитвате възмущение на един такъв благороден гняв, че това не е вярно. И като варненци, ние като хора, които искат град Варна да бъде столица на културата, имаме невероятното преимущество, свръхпреимуществото пред целия свят. Единството на златното съкровище и побитите камъни. Да не говорим, когато на 22-ри с моята съпруга, която е журналистка от труд, отидахме на изгрева и тя се набра като на Еньов ден, така, това е една девствена местност, набра си на всички тези билки, една прекрасна гледка и, така да кажа, 2 пъти повече се влюби в мене и в живота. Това е така шеговито сериозно. Последна да свършим вече, но още една-две снимки само. Това е триъгълник, а има десетки триъгълници. Освен, че е триъгълник, той следи движението на Слънцето. Всяка страна на триъгълника следи някакъв изгрев или нарез. Плюс това размерите на този триъгълник също са в съответствие с златния влак. Ами, виждам, че колкото да е интересно, всяко нещо трябва да свърши. Аз съм сигурен, че ако всички варненци разберат стойността на побитите камъни, всеки варненец ще бъде няколко пъти по-богат и духовно, и материално. Наистина, крайно време е да се извести общността за богатството, за поредното богатство, което Варна притежава. А сега, преди да дадем почивка, ще чуем съобщението на госпожа Данка Стоянова за посещение на група от Дружество военно-патриотична памет по българските земи в Северна Добруджа. Доколкото разбрах, те имат и филм направен, който обаче още все не е готов за показване, така че само ще чуем съобщението и след това ще бъде почивка.